Енергоефективен дом. Директно от инвеститора, без комисионни, с разсрочено плащане или как да живеете сред зеленина, чист въздух, без да се отказвате от удобствата на града. Представяме ви Family Home – модерен жилищен комплекс от 4 битови къщи в Чепинци, намиращ се само на 12 км от центъра на София. Тук получавате енергоефективен дом, директно от инвеститор, с повече пространство, сигурност и комфорт на цената на апартамента в града. Затворен комплекс, безопасна и спокойна среда за вас и вашето семейство. 2 паркоместа и уютен двор, включени в цената. Място за работа от вкъщи с модерен и функционален дизайн. Гъвкава схема за разсрочено плащане, завършване второ полугодие 26 година. Според вашите нужди можем да ви предложим индивидуален интериорен проект и завършеност до ключ. Просто се нанасете и живеете. Инфраструктура и удобство наблизо. Училища и детска градина. Търговски обекти. Джембо, Лидл, Техномаркет, Бриколаж и Мерседес център. Изберете Family Home – инвестиция в здраве, комфорт и бъдеще. Свържете се с нас, за да получите повече информация.